Това ми беше първият ритъм, който наричах в народната музика на барабани. Да. Ама тогава нямахме такъв... Нашите нямаха пари да ми купят барабани. И затова много трудно ми беше с инструмента. Нямахме възможност. Къде репетираш? Как репетираш? Ами... Живи си вкъщи някакво място или само по сватбите? Репетирах в къщи с кофи. Да. Да, така беше. Яни, здравей, много ми е приятно. Здрасти на мен също. В Сливен. Ние всъщност сме в студиото на Джако Запрянов. Да. И не на празно. Той е моят учител. Ще говорим за него. Напърво ми разкажи как започна с барабаните, кога? Ами аз започнах в много ранна възраст с барабаните. Защото на мен рода ми е барабанисти, само барабанисти. Значи аз съм потомствен барабанист. На мене дядо ми е барабанист, дядо ми е имал 3 братя. И те и 3 са барабанисти, от тези 3, които са имали деца и внучки, и те са барабанисти.
Няма един певец или китарист или няма. Всичко с барабани се занимава. Така. И сигурно при мен е станало неизбежно. Не На може колко да годинки избягам. почна? Аз започнах първо, значи бях в училищния ансамбъл. Сигурно съм бил някъде на 10-тина. Обиколихме доста държави с тях. По турнета бяхме в Турция, Унгария, Чехия, Полша, Румъния. Другаде къде бяхме. Бяхме на доста места, не си спомням. Преди доста време беше това. И оттам нататък почнах да свиря с една перкусия. Защото първо са в ансамбъла. Бомбус, Да, едно такова. Първо свирях в ансамбъла с тъпан. Един втори том такъв, даже не беше и голям. Кой ансамбъл? В Хаджи Мина Пашов, първо соло. Това е училищния ансамбъл. Добре. И там свириш тъпан? Да, определено, да. И след това вече изявих желание, не ми се свирише в училище. Аз не ходех на училище. Аз бягах от училище. Вече си свирил по сватби. Затова и може би нямам и образование. Имам 6-ти клас. Да. 5-ти по-точно. Да. И бягах от училище и почвах да свира сватби. С един мой братовчет. Йордан Костов. Данко машинката. И той ме беше заребил като цяло за сватбите. Нямах перкусии, нямах барабани, нямах нищо. И той имаше една перкусия, той имаше точно един рототом само. Той е най-малкият къде. И свирише той отстрани с него. Обаче той, понеже искаше да ми покаже да ме вкара в системата и аз свирях само на рототома, той се свирише сет барабани. И така свирих 2-3 години, после ме вземаха в едно заведение. Аз нямах години и нямах право да работя нощен труд. И стана така, че шефа на заведението изяви желание, понеже много ме хареса, искаше да ме осинови. Обаче нещо не се получиха нещата, там не му позволиха. Как да е? Там бях 14 годишен вече, по-напреднала възраст. И вече след 14 годишна възраст бях отишъл с Атанас Славов Мравчо да свира пак в едно заведение в Смолен, Армагедон се казва. И след това вече другия ми учител, главният, всичкото, което тръгна вече от него, Джапо Запрянов. Да. Той навкарал системата. Ние тук в Сливен свирихме по прост начин. Покажи това Колко прост начин беше това в Сливен, докато преди да дойде той. Така. Свирихме така, свираха всички, свираха така, това. Така свириш. Това свираха, да, вече той дойде и вече стана това, вече по друг начин стана. Вече станаха други неща. Това е Сашо Биков стил. Не, нищо Сашо така. Той вече почна да свири, по друг начин почнахме да свирим. Да. От него. От Джапо Запрянов. Всичко тръгна от него. И така, до ден днешен продължаваме от него. А ти ходиш да го слушаш? Ходил си? Постоянно, като дете аз не се отделях от него. Да. Където свири Джапо и аз съм там. Да. И така бях научил на целия оркестър програмата. Кой оркестър беше? Оркестър Мелодия. Даже той, благодарение на него, аз почнах да работя там в този оркестър и работих 13 години. Да. 13 години работих с този оркестър, тази ще да ми бъде 14-та. Благодарение на него той те... Да, определено, да, защото той мислеше вече да напуска някъде другаде да ходи да свира, обаче няма кой да остави да свира на неговото място. И той бях научил цялата програма и ме остави да работя там и доскоро работих там. Не, че не са ме викали други. Даже и съм почнал да работя, обаче не съм се чувствал комфортно в другите оркестри. Като че или при Мелодия чувствах някакво приятелство, имаше си то, не да го чувстваш, то си го имаше приятелството и затова работихме толкова дълги години. Този оркестър Мелодия, ти ми спомена, че е бил всъщност началото на народен оркестър. Той си беше народна музика оркестър. Те от самото начало на този оркестър си бяха гайда, тъпан, акордеон. Това е. Ето много интересно за пореден път. И гадулка мисля, че имаше, да. Да, че това са били всъщност ромски оркестри, които са свирили народна музика. Да, определено. Ние свирихме, даже повечето ни участия бяха български, иначе като тръгнеш Кривополе, Хасковско, като почнеш унес, как бяха там? Той навънка се свири, по Враца се свири народна музика, Видин се свири народна музика. Свири са навсякъде се свири народна музика, но най-вече свирихме в Хасковския край там.
И включително и на ромите свирите народна музика? На ромите по-малко народна музика се свири, ама определено имаше и ромски такива мероприятия, където се свирише повече народна музика. Да. Значи имаше едни такива сватби, където се свирише от 12 до 5 в ресторанта Кючеци, примерно, и после излизаш вънка от 5 до 10 вечерта, само хора. Да. Това е едно хоро, фащаш или мърдаш. Това са около 5-6 часа. А в кой регион беше? Това е Хасковския край. Хасковския край. Там много народна музика обичат. Да. Най-много е там. И казваш, че всъщност благодарение на този оркестър ли ти така добре се запознах с народната музика? Определено. Значи аз бях много зле с народната музика. Знае ги размерите, обаче аз можех да ги свира с тъпан. А да префърлиш от тъпан на барабани, това е голяма разлика. Огромна разлика. Къде са две ръце? Дънка, къде са други неща? Това е... Какво е първото нещо, което научил народна музика? Спомняш ли си на барабани? Да. Примерно правата на един крив ритъм беше такъв. Примерно ние свиреха, те го свиреха така. На тъпан как е примерно? Тъпан така. И вече после стана тук. Това ми беше първият ритъм, който наричах народната музика на барабани. Да. Ама тогава нямахме такъв... Нашите нямаха пари да ми купят барабани. И затова много трудно ми беше с инструмента. Нямахме възможност. Къде репетираш? Как репетираш? Живееш си вкъщи някакво място или само по сватбите? Репетирах вкъщи с кофи. Да. Да, така беше. С кофи слагаш, правиш си барабан сет? Да, с кофи. И така беше. Имах и тъпан, кофа. Да. Една бака от боя. Да. И така. Това бяха моите репетиции. По цял ден имам една тераса там. Комшиите ревяха от мен, ама сега са кордият. Добре е работа. Да. Понеже ти свириш и доста добре тракийския стил народна музика. Да. През Джапо ли го взе това нещо? Да. Него ли слушаш как свири? Да. Тези неща? Той свири най-съвременно модерната народна музика. Докато примерно Чичо Пайчо, Чичо Салив, те свират по друг начин. Те се свират по тях. Не, че той не свири по негов начин, обаче той свири съвременно народната музика. Примерно, докато Чичо Пайчо свири сега, нали така, примерно. Той свири вече тесно. Той свири по съвсем друг начин. И от него, да. От него тръгна като цяло всичко.
модерните кючеци вече с течение на време, той пак той. То нямаше тогава, нямахме електронни барабани, имаше и електронни барабани, а LSD 4. Обаче той беше първият, който вкара в Сливен Ямаха тройка. Никой нямаше Ямаха тройка. И той ползваше едни интересни звуци, такива, дето талави, сменяше се саунд, всичко по време на свирене. Няма такива, примерно, всяка песен със свой звук го правеше. Не като, примерно, сега да свириш, сега вече знаеш как се свири. С два сета свириш цялата сватба, няма значение дали хоро, дали гръцка музика, дали талава. Няма, всичко свири с два сета. Един акустичен, един талава. Тя талавата става и девятка, може да свириш с нея, няма проблеми. Като говорим за девятката, в твоето изпълнение виждам наистина много и от Джапо, естествено от Сашо Биков, нали, да. Ти свириш всъщност деветка на Сашо Биков. Сашо гледа ли го много как свири? Сашо го гледах преди много, бях заребен с него, като свиряха с Шайн, оркестър Варна. Да. Тогава много ми харесваше. Те свираха един път само тук, повече не са свирили. Така ли? Да, защото... Петърска музика свири. Да, защото аз не съм от този квартал, където примерно правят там и всеки ден ходят оркестри. Обаче аз това благодарение на мои приятели, защото аз в моя квартал нямах с кого да свира. И поради липса на музиканти, ходих в другия квартал, които са моите приятели, които много ги обичам. Всичките ми приятели музиканти, които се събирахме да свирим заедно. И благодарение на тях, ела да чуеш кой свири, ела да видиш кой свират, ела да чуеш кой свири, и така стават нещата. И така си видял и Сашо? И така видях и Сашо, да, определено. Да. И така видях и Сашо за първи път. Но ти наистина също си израснал с акустичното свирене и това много ти личи в звука. Определено, аз много обичам тези барабани. Това е много важно, защото звукът ти е истински и не е от електронните барабани. Не, аз се опитвам да извлича максимално звука, истинския звук от барабаните. Като си говорим за това точно за акустичните барабани и как наистина си почнал с тях, много ми се ще в момента да покажем това нещо, защото циганските ритми са цигански ритми. Обаче, без звукоизвличането на акустичен инструмент, те се губи половината работа. Стават европейски ритми. Маниера е много важен. Моля те, покажи ми точно с акустичното звукоизвличане с и без типичния маниер как ще звучи двойката и деветката, за да видим точно какво отличава този звук от едното от другото. Добре, сега ще ви покажа първо без това, без звукоизвличането. Обикновено, как се свири, примерно двойка. Това е без, а това е с. И когато се свири и по-модерния стил, пак е така, по същия начин е тази звукоизвличане. Дай да го видим. Значи, примерно, по-модерният стил е така вече. Така е вече. Иначе без това ще стане направо. Става нищо. И тази компресия, която и по томовете, като затваряш, като да, примерно. Сега без тях примерно. Не става нищо. Нищо не става. Съвсем друга е звука. Тоест маниера на свирене на тези ритми е, ако не е по-важен, отколкото самите ритми, нали така? Определено. Самия духа. Да. Магията. Няма ли е магията? То там.
След мелодия, с кой свири ти? С кой оркестър започна? Ами след мелодия почнах с един турски оркестър, едни момчета от Русе, Midgeting Group. Изкарах не много, не че не ми беше хубаво, не че не такова, но просто не се чувствах в свои води. Турската музика не е точно... Не е моят стил, не е моят стил това. Защото там трябва да свириш много право, много семпло, да не мърдаш изобщо, просто си ограничен от всякъде. Тотал белезниците и до там. Там има и перкусионисти много. Там има много, там по 3-4 човека свират отзади. Не че ги готина, не че нищо, нямам нищо против никой, много хубава музика, много хубаво саунд, всичко има. Обаче просто за барабанистите не трябва много да шаваш. А пък аз съм още твърди малък да не шавам. Свириш ли също отделно рото, Томи, примерно в дискотеки и такива неща? Не. Бил съм много напреди съм пробвал, но не ми харесва. Кой не ти харесва? Не ми харесва да в дискотека, примерно, се влачиш наляво, надясно и някой да те дърпа и да те такова, ела тук, ела там. Самото отношение Не, това отношението не е окей, разбираш. Не съм достигнал още до тази среда. Не ми харесва това. Харесвам да съм се на сцената, може да свира повече часове, може да свира по 20 часа. Те може да свират примерно за 3 часа, за 2 часа раземат те свара, аз искам да свира 20 часа, ама да ми е хубаво. Да радвам хората, да се наслаждават като ме гледат, отколкото примерно ела там сега 2-3 влачи са от тази дискотека, няма смисъл. Нищо против никой нямам, но не. Това не е моето. Сега имам възможност твоя учител да бъде до тебе, Джафо. Джафо, кажи как се запозна, как откри Яник и какво откри в него, защото наистина сте гледа много близки, той много те обича, ти много го обичаш. Кога го намери? 2006 година почнах да свира с мелодия. Така. И свириме горната махала в Сливен, тук. Те са две махали, на Байчанската и долу на Байчанската. И той с едни палки, гледа ми се движи така. Аз го гледам сега, към така. Ти барабанист си каза, батко, уча се да свира. И той не ме познаваш. Не. И после, първо време го виждам зад мен. И от тогава, от този момент, значи поне 3-4 години, той не е пропуснал веселение да не е бил зад мен. Много ми помагаш. Аз му давах барабаните, че той знаеш цялата програма. Спокойно си разкарвам се. Свиреше и след мен застъпи той в мелодия. Да, благодарение на него, да. Научил се, той каза, че научил всички от тебе. Народната музика, ромските ритми, всичко от тебе. И Курти ви, като напуснах, Курти ви каза, кажи кой да взема. Какво говориш? Взимаш Яника, той няма кой да те върши, готов. Знаете всичките ви кацава на музика. Няма да правиш репетиция, вика. Взимаш Яника, това бе, към шанове. И чудесно, че си го научил да свири на акустичен инструмент. Че ти си го потикваш към тая. Не, той преди това си свириш акустик. И го чувахте, срото ме ходеше. Аз чувах по тона, по начина на свирене на народното ми. Аз го усещах, че той има талант. Има, да. И до сега вече се е развил по негов начин свири. Харесва ли ти сега как свири? Вече отличаваш ли го от твоите неща? Има ли си собствен стил? Има неща да отличавам. Някои неща от си го стигат. Държа по влага. Иначе си има след. Има си чувам глас, напредна много. Радвам се за него. И за всички млади се радвам. Но само да кажа, че той е най-близо до мен. Да. Едно пожелание за всички. Пожелаваме на всички да са живи и здрави. И на колегите. На колегите да са всички колеги живи и здрави, да уповават на Бога, да спрат да се занимават с най-различни глупости. Да уповават на Бога, защото всичко е от Бога. Тези дарби, тези таланти, благодарение на учители, да, ама ако не ти го даде Господ, ти не може да го имаш, не може да го научиш. Ако ще на Дефо Екъл баща му да дойде, не Дефо Екъл, ти пак няма да се научиш да свириш. Това е дарба от Бога. Бог е решил, Господ, Той е решил да свириш. Браво. Това е. Това е истината. Страхотно. Това е истината.